И така, мила Маги, ти ме провокира да направя експериментално първото си видео за приготвяне на суров крем. Пудинг или десерт. Ще бъде тотална импровизация, защото ще използвам продуктите, които имам вкъщи. Не съм купила нищо специално. Съм накиснала семена, в случая слънчогледови и бадем, да престоят 2 часа някъде, за да умекнат да поемат хубаво от водата, като мисля да добавя така, за разкош, малко черен сусам, семена от черен сусам, на око, много богат на антиоксиданти, на омега-6 масни киселини, има изключително минерално съдържание на магнезий, желязо, фосфор, калий, цинк. Изобщо доста полезно семе. Ще добавя, разбира се, и на къде без лененото семе. Имам стрито на прах ленено семе. То е хубаво да се консумира винаги стрито, защото не се усвоява по същия начин, ако го ядеш цяло. И разбира се, е по-добре да е стрито точно преди използването му, защото се окислява много бързо. За лененото семе всички знаем полезните му качества. Е изключително богато на омега-3, 6, 9 масни киселини, най-много на омега-3. Богато е на протеини, на лигнани, естествените фитоестрогени, които имат антибактериални и антиракови качества. Ще сложа и малко слънца годжи-бери. Така, и мисля, че това ще е втория слой на кремчето. Да, ставам на една страна и тук какво се в някакъв съд. Слагам 2 лъжици. Ето тези същи семена, които ги изпратих на тебе. Семена чия. 1 или 2, зависи колко дози ще приготвяш. 2 лъжици кофеини. По принцип, най-обичам да приготвям семената, да ги накисвам в кокосово мляко. В случая това е с 17% кокосова мазнина. Много приятно, плътно, ароматно, подходящо за целта. Но в случая ще сложа оризово-кокосова напитка с 17% съдържание на ориз. Чакай, че не се вижда много добре. На италианската фирма Изолобил. Много, много вкусна, много пивка, ароматна, особено лятото с аромат на кокос. И така, отново на око, аз всичко правя на око, разбърквам ги в формичката, което ще ми бъде първия ред от пудинга. Ето. И оставам в хладилника. Ще оставя в хладилника да стегне някъде за час и половина, ще бъде готово, за да можем след това да сложим втория и после и третия слой. Чао! И така, минала е час и половина, откакто съм накиснала семената. Те вече са поели достатъчно вода. Сега ще ги прецедя и ще ги сложа върху стегнатото кремче. Ето как изглежда по този начин. Слагам в формичката с чията накиснатите семена. Може да сложиш и конопено семе, някакви други изсушени, примерно боровинки или череши, някакви други изсушени плодове, но изобщо каквото ти хрумне. Плод. Може да сложиш и понякога го приготвям с накиснато зърно лимец или жито. Също става много вкусно. Може да има и малко овесени ядки. Ако искаш да ти е по-сладко, може да добавиш мед или примерно ризов сироп, агаве. Аз не слагам умишлено нищо сладко, защото го предлагам на бела за ядене. И ето как изглежда. Вече имаме 2 реда. Ето по този начин. Да, те малко потънаха този път ядките, защото не го оставих много добре да се стегне. И сега ще приготвим крема за най-отгоре. Така, готови сме за третата част на кремчето. Ето в този блендер съм сложила ягодите, замразени цели ягоди от село, от мама
един банан, който съм нарязала на парченца. Ще добавя, много важно е, една лъжичка кокосово масло, за да може след това като се стегне да държи кремчето. Така, ето това е маслото, което използвам. Отново марка Алока. И всичко това го затварям. Слагам го на блендера. Да. Сега, когато се е разбило и станало хомогенна смес, ще добавя една лъжица хибискус. Изключително богат на витамин С. Както видя, приготвила без никакъв подсладител. Това е идеална комбинация и за сладолед, домашен сладолед. Правя такъв на Бела. Ще покажа. Ето, изсипваш кремчето. Ето така. И се случва нещо. Ето тук можеш да го видиш. Много лошо качество е видеото. Случва се нещо много красиво. Отгоре може да се аранжира с кокосови стърготини или с, примерно, годжи бери, с конопено семе. Ето аз се слагам от това конопено семе, което ти изпрати. За красота. По този начин. Да. А със същата тази смес можеш да приготвяш домашен сладолед. Сега ще ти покажа как изглежда. В Jumbo предлагат формички, които са наистина без пари, за 5 лева. Си купуваш 6 формички за ескимо и си правиш каквито искаш комбинации. В случая аз направих банан, ягода и кокосово масло за Бела. Тя го обожава. Трябва само малко да се стопли в ръцете ми, за да мога да го отворя. Ето изглежда по този начин. Отново няма подсладител и е много приятно, особено когато растат зъбки, да си чешеш венците. Това от мене. Я да видим къде е Бела. Поздрави от нас. Благодарим за прекрасните подаръци. Бела, тя иде ягоди на земята. Кажи хай, кажи здравей. Или чао на Маги. Кажи чао. Чао. Дай целувка. Чао, Маги.